гледате на някоя шишарка се пребиете. Няма нищо. Не бе, шишетка. Айде, Саша, айде. Времето да отмине по-бързо. Ще отмине времето бързо. Те имаш то. Мерси, тата. Хайде. Ела тогава, ела. Ето. Ку-ку-ку. Ефектати. Ку-ку-ку-ку. А, то на кон ли е вече това? Естествено. Няма ли да ходи? Ави, не си бъркай в устата, тати. Защо си бъркаш? Тя се оглежда, не, тя се оглежда в камерата. И си бърка в устата. Я махни на камерата. Тук минава окон, виж, има подкова. Еми, тук що минахме нагоре. Не виеш ли посоката? Ей! Това боли като се замеря. Ти дава това. Нинто, пото Нинто. Бел. Бел. Бел.